Имам 4 мача в Арда Кърджали, далеч от 78 година. В Б група Б. После Джебел. Джебел ги вкарахме в по-главна група. Надежка. Години минават. На железници имаше отбор. Долу към реката. Аз бех ученик от гимназията на 15 години. Там всички села имаше. Поленах. И аз това съм отвикнал. И тук беласца с Петър Ласков на Атанас Тасов, къде е брат. Взява ни вика целни да не обижа. И се отказаем от юношите. Оставям при мъжета в Михнево. Градът ми беше най-хубавия спомен. Набарава баш сватба имаше. С музиката бях видели там, на Слодяна. Ние пък ги бием 3-0, ама независимо от това, почерпи има всичко има. Как е рекичка, когато крикичка да им беше стадиона? Сега гледам небе. Thank you.
Шустир, бигнаве то. Право на главня. То страничен, там и не вижда. Давай нещо. Пирин, Фонтана беше. Вот е плодик взеха за малко, обаче там не може да проби. Началото го пускаше, после вече. Сал Славия игра. Е, в Славия игра. Дедо, причет ми.
Той беше футболист. Много време Ловко Горно Оряховица беха много добри. Там ги взеха. Зачет ми, брат му. Тони си е юноша на Пирин, бе. Юноша на Пирин, да. Той от пети клас се заминал в България. Пети клас, там поставя очи, там поставя отца. И се забра. В Германия отидеха с едно момче от Първоме. Да се пробват, още бяха млади. 17-18 години. Ама в трета или четвърта дивизия и се прибраха. Виж, там там пък работиха родителите ми. Не ли една, са и те си прибрали. Че си е кадър на Благоевград. Си го изпуснаха Благоевград, е. И пари немаха и... Не имаше пари. Аз как гледам по... в Агрупа... Не, много момчета има от Благоевград, там от интерната, всичко на други отбори. Тихо го момчета. Няма пари, нега сега се закъсали чисто. Да. Що бе? Какъв то? Странича, още ги диграт, бе! Защо говориха с Бибишков, изпостали пари, че е заминал Ювентус? Пише полеси. Това да сключи договор. Да, нещо търкане си. Има нещо. Я някой искал да смота нещо. Те така правят. Но той не му беше изтекал срока. Е, сега. Трябваше да бегам. Договор. Защото малко недоволството е. На другите е малко по-висока заплата, неговата 7,5. И поне 10 вика да ми качат. Сигурно са му качили и това е остана. Те сега като се върна и тренера, той си го иска. Жава се. Еле... Възможно да съм го дигнал, аз не съм добре с вас. Сега като отида другата събота и неделя, като 4 дена съм на овчетата. Там децата да живе, знаете. Иен внук. С двата каркарите. Малък е. 2 години и половина, уча го там. Викам, айде. Етат, футболист го. Браво. Thank you.
вече от 80-та година, на 25 години, героя Стара Загора ме искаха. Янчовски там, като Петков беше тренер, заедно с едно момче Лисика. Отар, да? Толкова бе. Аз питам баща, заваше си, като учих учителския кърже. Заваше си тогава, къде иска да игра. И послушай ги, след две години, три бера стана шампион на България. Късмет. Късмет, да. На един матч тук Беласци играеха с Черноморец Бургас и също уча къде е. Казвам, земена. Маки, вика ми някой. Гледам той. Вика, сгреши, че ми дойде. Аз може да бех в резервата, но взех титлата на шампион на България. Поиграх и в Бургас, вика, 2-3 години. Два апартамента, бъдещи речки. Кой съм? Сега съм помощник, тук раз съм. Еми един път каца пиренцето, но не съжалявам. Да. Така ми било писано. Да. Е тогава имаше и титли. Имаше и футбол тогава. Имаше и футбол. Да, ама повече бяха българи. Не, сега. Чески има ли някой българ? Левски има ли някой българ? Няма. Не. Славя има повече. Другите отбори са студенци. Как искаме да прибият наши деца? Няма как. Ето аз съм израсъл в Михнево. Ама още от малък. Най-напред топките съм прибирал отзад. Че играли моите учета и игрите. Почти от всеко село имаше отбор? Ми имаше. И така, в Железница. Тия отбори около 80-те имаха все имах отбори. Селата. Все имах отбори. И се играеш? На 15 години с тях, сега с гуминките, с едни, тия старите бутони. И колко трябва да направо, черти големи. Това е дома малко ми кромит, смачкай, смачкай, сложи и мине. Не имаше пари, така да дават по футбол, но не се играеше по футбол. Имаше завързани мачове. Е, Панайот ти е сам, да. Да, знам. Той е кадър на Арле Кърджа. Беше ученик, който починава в Арле. И аз играех в джебе от Арле. И брах ми се, напихме в това, че 6 човека на 4 джебе. И играех на тогава. Звънят се пиеше в бега. Да, Алкър, както се водех. Нямаше зони, му беше. Играваме на резерва, не на дружба, сега къде е управен. Зала Арпезус. Браво, браво, добре. Съдем играх. 2-1 за нас, за Джебел, като гост. 8 минути продължи среща с съдията. Двама човека изводи, единият че бил начин на турски, на турче и капитана на отбора. Направо на сила и избава случай. Това ми изводи. За да изравният 2-2. Двама брата бяха тренери на Арда, беше големия Мехмедов,
големия метко му вика, но нас не беше малкият метко. Здравей, брат, точки, първият полусезон. Ардо с джеба. Първият полусезон е най-важният матч. Здравей, точки, всичко идват ни при нас. Публика, от всекъде. И един, аз една минута не бех от слава от матча, разбираш? Първо време е 1-0 за нас. А имаше едно Алеша Баректаров, бе взели от един пори фарда, но да се уши работа да се пасе. Като му фанах, това е тук да бихме. И по времето, нашите навмики, Иване, излизаш. Защо? Така реших. Уговорката е била направена. Искараме! Още се започва това, Алеша Баректаров тингол, втори гол, 3-1 на бил. И повече не се е бит виора, но тогава си имало. Има още, виж. Уговорки. Но мисля, няма поне влезнаха джебъл ги вкарахме в младежката група. Аз съм годен на 3 август, нямам право да играя. Тогава съм на 3 септември. И да се опреш паспорт, да го допиши на предците, как се оправям паспорт, да играя в... Взехвам се мърна, понеже там и работих една година, по разпоредение трябваше да работя 3 години, като учител. И инспектора беше Иван Семечиев едновременно и шеф на просвета, и шеф на отбор. Помолих му се, викам, да, после ме си бегам. Не, може 2 години имаш. Айде, толкова средни сме на победа. Поставя да! Поставя да бегат! Видях, тук няма никъде място. Айде, първо май, тък му беше една община. Отделно община беше първо май. Събират отбор, потърсихме. 8 свободни места за начални учители. Така изкарах. Бързо минава това време. Да. Добре играт. Вашето момче добре играт. Не ми харесва. Играт. Давай, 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 давай,
гърбена и тя не е така. Някои викат, че мек са намерени, но щом не го пускат. Изгони. Айде! Да, да удри, бе! Там трябва удар. Идва! Не може да намери метро време.
Браво, добре, добре. Юко, давай! Браво! Спокойно! Вас есть присел!
Poder. Hej, na kove! Ajde, Mite! Thank you.
Или... Що прави тоа, бе?